Мигача води класацията. На два отбора по-рано. Некой да не си пукне балончето, че трябва да му слагам аз после. Това е така да се спъват. Това е така. Какво прави? Правосъдие ли вкарваме? Какво прави? Само той май не знае къде е. Готови ли сме, Хвенбак, или? Още един човек ми трябва да му закачим едно балонче. Има ли желаеш да спука балончето? Той е... Има ли още един човек тук? Виждаме. Ето го, ето го! Ето го. Я чакай, балон има ли? Няма го вържи. Сега ще обясня правилата. Слушайте внимателно. Първия, играта е за скорост. Значи, който отбор от двата първи приключи, побеждава. Наградата е бутилка уиски. Не, че ще трябва с приятелите, ако не се познавате, да си я пиете заедно. Точно така. Сега, идва тук първия състезател с балон. Заема поза, в която баба ми така 4 деца родила. И следващия, който започне, шива, докато спука балона. Спука балона, човека с спукания балон отива най-отзад. Човека, който до сега шива, остава, следващия идва и почва да ръга. Така, последния, който остане, първият, на който му е спукан балона, трябва да го финишира, разбирате ли? Да го приключи си на дума. Още един балон, така ли? Имаме балони, спокойно. Сега, отиваш там. Разбирате ли, момчета? Последния, който вече му е спукан балона, приключва играта. Точно така. Мирко! Ей, Мигач! Какво става? Разменят се реплики. Чакай да чуете хората. Кажи им нещо. Не се плаши, бе, брат. Видите ли как ти прави бака? На себе ме сами указовете. Ето ли он е правилно газо, нали? Да, как ти наредихте тук си трябва да ни видят, нали? Не е страшно. Така, добре. Готови ли сте? Между другото, който е любимия филм на тебе? Не знаеш. Който е на тебе? Трети. А на тебе? Вдовицата в бяло. А на тебе? Дамата в червено. Кой? Сега тук начкъв Токио Дрифт ще стане. Кажете сега същото, дали кой ви е любимия филм, само че преди това кажи, преди филма, в гащите ми е... Филма кажи. 3. Кажете ми е вдовицата в бяло. Гащите е дрифт. И аз така, като се подмокне. Така, готови ли сте, момчета? Хайде малко по-назад сега, вижте колоите къде са. Вижте колоите къде са сега. Ето колоите. Изравняваме. Като дам старт. Само Мигача не знае къде е. След като другия спука балона. Той тръгва, да. Връща се човека, пипа го, както едно време имаше такива игри детски. Без да го бутате с ръце само. Да, с ръце няма да го бутате. Само така, ръцете горе и като уния истинските канали. Готови ли сте? Готови? Старт! 100. Айде, готово. Огън сега. На място. Аплодисменти! Ето, че първият бол се ориентира. Брат, шиве! Браво! Стой там! Ой, го спукаха, бе, брат. Стой там, не трябва да се върне първи. Единият да се върне от вас.
Мале, вие се объркахте много, бе, брат. В единият чимбак. Гледай какво става, брат. Тега оттам! О, че изпука. Айде, сега ще пие! Край! Леко, леко. Задръж го. Браво, генерал, браво. Ей, все пак имаме един балон. Маре, често ме не трибучи ме еба. Кой Е, колко като е толкова? умно, какво да прави, брат? Така, брато, виж какво стана. Остава един балон. Добре. Браво, браво, момчета, ви сте по-прецакани. Аплодисменти! Да. Аз съм най-добре, не? Да, Само си спука балона, брат. Пичове, печелите бутилка уиски с 6 чашки. Айде.